Галатияни 5 Стойте, проче, твърдо в свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново в робско иго. Ето, аз, Павел, ви казвам, че ако се обрязвате, Христос никак няма да ви ползва. Да, повторно заявявам на всеки човек, който се обрязва, че е длъжен да изпълни целия закон. Вие, които желаете да се оправдаете чрез закона, сте се отлъчили от Христа. Отпаднали сте от благодатта защото ние чрез духа ожидаме оправданието чрез вяра, за което се надяваме. Понеже в Христа Исуса нито обрязването има някаква сила, нито не обрязването, но вяра, която действува чрез любов. Вие вървяхте добре. Кой ви попречи да не бъдете послушни на истината? Това убеждение не беше от онзи, който ви е призовал малко квас квасва цялото тесто. Аз съм уверен за вас в Господа, че няма да помислите другояче. А който ви смущава, той ще понесе своето наказание, който и да бил той. И аз, братя, защо още да бъда гонен, ако продължавам да проповядвам обрязване? Защото тогава съблазанта на кръста би се махнала. Да но се отсечаха ония, които ви разколебават. Защото вие, братя, на свобода бяхте призовани. Само не употребявайте свободата си като повод за окаждане на плътта, но с любов служете си един на друг. Защото целият закон се изпълнява в една дума, си рече в тая. Да обичаш ближния си, както себе си. Но ако се хапете и се ядете един друг, пазете се да не би един друг да се изтребите. Проче, казвам, ходете по духа и няма да огождавате на плътските страсти защото плътта силно желая противното на духа, а духът противното на плътта. Понеже те се противят едно на друго, за да не можете да правите това, което искате. Но ако се водите от духа, не сте под закон. А делата на плата са явни. Те са блудство, нечистота, сладострастие и долопоклонство, чародейство, връжди, разпери, ревнувания, ярости, партизанства, раздори, разцепления, зависти, пиянства, пирувания и тям подобни, за които ви предупреждавам, както ви предупредих, че които вършат такива работи, няма да наследят Божието царство. А блудът на духа е любов радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобоздание. Против такви си неща няма закон. А които са Исус Христови, растнали са за плътта заедно с страстите и походите. Ако по духа живеем, по духа и да ходим, да не ставаме ще славни, един друг да се не дразним и да не си завиждаме един на друг. плодовете на духа. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Галатяни 5:22 Всяка форма добива своята ценност от съдържанието си. И всяко съдържание добива своята ценност от смисъла си. Имате някой планински връх, имате някой планински извор или някоя хубаво построена чешма. Кое е онова, което дава ценност на чешмата, на извора или на върха? Кое е онова, което дава ценност на една чешма? Камъкът, мраморът или водата, която изтича от корната на тази чешма. Имате някой знаменит университет в Европа? Кое е онова, което дава знаменитост на университета? Неговите книги, библиотеки ли? Не, неговите видни професори. Имате църкви, изградени от онзи хубав камък. Кое е онова, което дава смисъл на църквите? От една страна богомолците, от друга. Свещенослужителите. Имате някой прочут хотел, някоя страноприемница. Кое е онова, което дава смисъл на хотела? Хотел джията имате някоя прочута гостилница, кое е онова, което дава смисъл на гостилницата? Главният готвач, който знае да готви. Гостилницата без готвача, училището без учителя, църквата без свещеника, домът без домакинята, всичкото и огън да го гори. Тъй казва българинът. Новите времена изискват нови разбирания. Новите времена изискват една нова логика. Новите времена изискват една нова граматика, нов правопис. Някой от вас мислите, че много знаете да пишете, нали? Аз се чудя някой път на българските писатели. Аз не съм срещал още между българските писатели такива, които да употребяват всяка дума на своето място. И минават за много видни писатели. Не само между българите не съм срещал, но и между английските писатели. Това не е един недък на съзнанието, но съвременните народи не са достигнали още до тази висша степен на развитие, да разберат съдържанието на езика. Съвременните народи говорят само по форма. Едно предложение е хубаво само по форма. Един млад поет може да пише тъй. Върхове високи. Долини дълбоки. Тия думи имат ли смисъл? Имат смисъл, защото при всеки един връх седи една долина. Върхове високи, долини дълбоки. Сега, някой може да се смее на стихотворението на този поет. Друг млад поет казва тъй. О, ти си красива като някой планински крем. Ти си като някой турски шадраван този поет може да се коригира. Вземете превода на свещените псалми от еврейски язик. Те се четат много мъчно, не са преведени както трябва. И у нези, които са ги превеждали, те са били далеч от да разберат вътрешния смисъл на онези псалмопевци, които са ги писали преди хиляди години. Следователно, не е упрек, че те не могат да преведат вътрешния смисъл на един псалом. Или пък да разберат съвременното Евангелие, което е писано преди 2000 години. Или пък посланията на апостолите, за пример посланието на апостола Павла. А днес те седят и се догаждат, тъй както геолозите се догаждат за Земята, както астрономите се догаждат за Слънцето, както биолозите, химиците, физиците се догаждат по известни въпроси. И всички все с догадки ходят, предполагат, допущат, измерват, но колкото и да измерват, има известни величини извън човешките схващания. Ние ги наричаме ирационални числа. Мериш, мериш, все остава известен малък излишък. Не можеш да го делиш. Делиш, делиш, оставяш го на страна, казваш, ей, няма нищо. Не. Тези най-малките излишъци, които остават, те са, които създават най-големите страдания на съвременното човечество. Ти казваш, пари, пари, хляб, облекло, къщи, това е най-важният въпрос. Действително, хлябът е важен, облеклото също, къщата също. Но къщата, хлябът и облеклото не са едни от първостепенните елементи. Ако къщата беше един от първостепенните елементи, хората нямаше да умират. То е хубаво да има човек къща, но не е всичко в къщата. Тялото и то е една къща. Аз ще ви приведа един анекдот. Взимам го от един неиздаден роман. Разправя се в този роман за двама графове. И двамата големи спортисти ходят по Авджилък, както казват турците. Единият се казва граф Капони. Един ден той излиза със своето чифте, тъй да кажем по модерному му, гасталака да търси заяк и хоп! Пада в една голяма дупка, стар един кладенец, дълбок 7-8 метра. Гледа отдолу, не може да излезе. Надава вики на око му един овчар. Приближава се овчарят. Какво има? Паднах в тази дупка. Можеш ли да ми помогнеш? Мога. Овчарят имал едно дебело въже. донесъл го. Но забележете, че този граф Капони бил много деликатен човек. С нежни ръце. С всички европейски маниери. Като се хваща за това въже, ръцете му се поохлузили. Той казва на овчаря. Ти, господине, не може ли да ми спуснеш едно по-нежно, копринено въже? Охлузиха ми се ръцете. Е, фабриките сега са изкарали такива въжета. Не са изработили още копринени въжета. Ако искаш, ако не, ще седиш още долу. Изважда го най-после. Като излиза графата от кладенеца, удря три плесници на овчаря. Ти трябва да знаеш, че си овчар в тази местност. Трябваше да затвориш тази дупка, да не ми причиняваш такива страдания. Хубаво. Скоро ще затворя тази дупка. Графът си заминава. Овчарят ти в града да заръча един капан за кладеница. Но в това време друг един граф, Бермуцио, като обикаля около тази местност, хоп, пада и той в кладеница. Дохожда овчарят, затваря дупката, чува един глас. Моля ти се, братко, не дай затваря кладеница. Как? Преди малко извадих друг един. Не, моля ти се. Как? Двама ли сте? Извади ме, моля ти се. А, ще те извадя. Преди малко извадих един и той, като излезе, удари ми три плесници, че въжето било много грубо, да си охлузи в ръцете. Не, аз ще ти бъда крайно признателен. Хвърли ми каквото и да е въже. Овчарът го изважда. И от благодарност графът го вика на огощение. Питам сега, защо тези двама графове имат две различни разбирания? Вие ще ми възразите, то е невъзможно. Но тези неща авторът ги е направил така. Но аз питам, защо съвременните християнски църкви, една православна и една евангелска, не се разбират? Защо, като се срещат, си обръщат гръб? От какво проистича то и неразбиране? И едното, и другото, не е ли Христовото учение? То евангелие, не е ли то изпуснато въже в един кладенец? То и въже не е ли едно и също? едно и също е. Но на единия ръце се охлузват, а на другия не се охлузват. Защо? Казвате, това е навик, това е възпитание, това е защото тъй сме родени. Не. Това не е разяснение на живота. Не е само да кажем, че майка му, баща му така го родили. Да, но дядо му, прадядо му, преди 4-5 поколения не са били такива пияници. От после дойде това наследство. Следователно, известни недъзи, които съществуват в света. Това не са недъзи вътре в самия живот. Сега, да се повърнем към същественото в живота. Павел, който е минавал за един добър знаток на мистическата наука, говори кои са плодовете на духа. Някои като чуят окултна наука, почват да гледат с криво око. Като говорим за спиритизъм, за духове, почват да гледат с криво око. Казват, а, духовете, това е лошо нещо. Не духовете, това е единственото разумно нещо в света. Под думата дух разбирам онова разумното, най-хубавото нещо в света, което осмисля живота, което изпълва всичко, което носи всичкото благословение и дава онова най-хубавото умствено, сърдечно и волево разположение в живота. Когато духът говори, в света няма да има никакви противоречия. Ако бихме се ръководили от този дух, който ръководи всичко в живота – ние всякога щяхме да се разбираме. А като говорим за духове, в обикновения смисъл на думата, това са изостаналите човешки души в пътя на своето развитие. По някой път и те говорят. Ние тях наричаме духчета. Някои казват, духът ми проговори. Какво ти проговори? Направи това и това. Когато дойде духът, кои са качествата, по които ще го познаем? Няма да ви оставям вие да го налучквате. Ще се докачи вашето честолюбие, че не сте познали. А като кажа аз и да направя една грешка, ще кажете, е, учителят направи грешка. Значи, аз взимам всичката отговорност. Ще направя една погрешка. И тъй. Присъствието на духа всякога произвежда топлина на физическия свят. Присъствието на духа всякога произвежда движение на физическия свят. Присъствието на духа всякога произвежда растене в живота. Присъствието на духа в физическия свят всякога произвежда цъфтене, завързване плодове. Духът носи живот в себе си. Следователно, той разширява съзнанието. Там, дето този дух дойде, ако му дадеш място, ще видиш, че той донася радост в цялата къща. Онзи, който има този божествен дух, от него лъха нещо обилно. Той е като един планински извор и всичките растения наоколо познават този дух. Защо? Той внася живот. Сега, не си правете никакви други иллюзии. Когато духът отсъства, у вас веднага ще се зароди друго едно състояние. Меланхолия, безсмислие в живота, антипатия, съмнения, подозрения, глупости, не ти се работи, не обичаш хората и така нататък. Следователно, присъствието на духа има една положителна страна. Тази страна сега Павел я застъпва. Другата страна наричаме тъмни сили на живота. И те са активни. Тъй, че в света има два вида съзнания. Едното съзнание е съзнание на светлината, а другото съзнание е съзнание на тъмнината. Затова има хора, които аз наричам хора на светлото съзнание и хора на тъмното съзнание. Дето и да срещнете тези хора в Англия, в България, те се отличават. Виждаш един човек, на когото съзнанието е тъмно. Докато не измените неговото съзнание, не можете да измените и неговия характер. Ако майката роди едно дете с тъмно съзнание, каквито професори и да му вземе, то ще стане един за наячия. Няма да употребя френската дума Вагабонт. Думата Вагабонт отпосле е взела този смисъл. И тъй, първото проявление на духа, първият плод, това е любовта. Любовта това е първият, необоримият подтик на живота, срещу който никоя сила в света не може да се противопостави. Тя е сила, която руши всичко. Следователно, този първият подтик в природата е най-силният. Той е първият подтик, срещу който вие трябва да отворите царския път. Ако не го отворите, той сам ще си го отвори. Любовта не признава никакви закони. Аз ви говоря за любовта като сила. Тя идва в света. И ние я познаваме. Ние я виждаме отдалеч с нашите телескопи. Вънка от нашата вселена идва една велика вълна. И тя върви с една грамадна бързина. Тя ще залее целия свят и всички от които й се противопоставят. Тя ще ги задигне и завлече със себе си. Къде ще ги завлече? Ще ги завлече там, където отиват и някои работници в някоя железарска лиярница. В някоя железарска лиярница някои от невнимателните работници, като разтопяват желязото, по невнимание падне в пеща и майсторът забелязва, че температурата й се повишава с няколко градуса. Като изчезне работникът от физическия свят, температурата на пеща се повишава с 2 градуса. Разбирате ли? Тъй и тези работници в света, които бъдат завлечени от тази вълна, само ще подигнат температурата на Божествената пещ с няколко градуса. И ние само ще хроникираме това. Когато говорим за подигане на температурата, то значи, че у нези работници там, по невнимание паднаха в пеща и подигнаха температурата й. Те влязоха вътре, за да научат законите на любовта. Сега, по някой път ние осъждаме външния свят, че турил такива закони, че направил туюно и хубаво. Ние ще оставим външния свят, но ние какво направихме? Външният свят е отражение на вътрешния свят в нас. Външният политически свят е израз на нашия вътрешен живот. Няма какво да се сърдим на управниците, на държавата. Те са излезли от същия живот, прилагат законите и принципите, които са учили в него. Какво има да им се сърдите? Всяка дума трябва да се ръководи от Духа. Присъствието на Духа носи. Любовта. Той е един вътрешен подтик, необорим подтик. Когато в света идва нещо велико, един от признаците е, че всякога настава едно затишие, без никакво движение. Той се нарича мир, любов. Мирът означава едно вътрешно затишие в духа, както когато очакваш да стане нещо важно. И след той идва радостта. Радостта е един вътрешен изблик на любовта, която е дошла. Тя се предчества от мира, който носи една вътрешна тишина. В тази тишина всички седят в недоумение. Очакват великото, славното, което идва в живота. И тогава веднага виждаме той разсъвтяване на всяка душа в света. Следователно, в света идва вече тази радост. Радостта показва, че животът започва да цъфти. Не разбирайте, че цъфтенето се отнася само до растенията, че само вън става този процес. Не. В съзнанието на човека става това цъфтене. То значи, че този човек до сега е ял, пил, крал, лъгал и дойде един красив подтик в него и той казва От сега нататък аз ще бъда благороден човек. Няма да си позволявам никакво насилие. Има много герои в света, които мислят, че са силни хора. И ако бих запитал в какво седи силата на един човек, как бихте отговорили? Да изяви своята любов. Но как ще изявиш любовта си? Да прегърнеш някого? Не. Да целунеш някого? Не. Да му съградиш къща? Не. Да го пратиш да се учи? Не. Аз ще ви кажа най-важното. Представете си, че вашите ръце и крака са вързани. Цялото тяло ви е свързано. Ако дойда аз пръв при вас, кой е онзи акт, който трябва да употребя? Трябва ли да пристъпя и да ви наказвам? Трябва ли да ви галя да казвам, о, моето пиленце много си измъчено? Ако съм една майка, трябва ли да го целувам и да кажа, о, мама, много се измъчи? Малко чорбицата да ти дам, малко хлебец, това, онова. Трябва ли на ръце да го нося? Дрежки да му давам? Това ли трябва да направя? Не. Първото нещо. Мълчание. После, полека ще взема нощето и внимателно ще разрежа тия въжета. Няма да говоря. Това е мир. Това е разцъфтяване. Като разрежа и въже, тогава ще дойде разцъфтяването. Тогава краката ще се освободят, ръцете ще се освободят и радостта ще дойде. Значи първото нещо. Любовта се изразява чрез освобождаване на онзи, когато обичаш. Вие ще ме питате, как да го освободя? Ако твоето сърце е стегнато и ти се тровиш отвътре, ти не можеш да го освободиш. Онзи, който те обича, той знае как да постъпи. Ще вземе нощчето си, ще бъде внимателен. Няма да засегне кожата ти никак. Ще засегне само това въже. Той трябва да разбира твоето естество, твоята душа, твоя ум. Този е човекът, който те обича. Онзи, който разреже кожата ти, той не те обича. Някой казват, аз те обичам. Ще направим опит. Теглите ножа си и казвате, ама мене ме е страх да не те закача някъде. Значи не си от онези, които любят. Онзи, който люби, той е смел. Веднага вади ножа и знае къде да го постави. Сега, съвременните реформатори, учители, възпитатели са много смели. Казват да възпитаме децата, да възпитаме съвременното общество. Отлична идея, но да се приложи. Как да възпитаме децата? Как да възпитаме обществото? От 8000 години насам хората се възпитават. Какви ли не методи са употребени, но тези методи нямат резултат. Тоест, имат малки резултати, но онзи, истинският метод, който Божествената любов носи, още не е приложен. И в света още работят много възвишени същества, много ангели, но ние виждаме, че и в техните методи още има един недъг, един малък недостатък. И забележете, всеки един народ иска да се подигне. Една отлична идея. Всеки един народ иска да стане велик, силен, мощен. Прав е. Кой е онзи човек, който не иска да расте и да стане мощен? Кой е онзи човек, който не иска в неговото сърце да има ред и порядък? Следователно, хората за това се организират, искат да имат ред и порядък вътре в държавата. Но кой е начинът сега, за да се тури този ред? Павел обяснява кои са плодовете на духа. И аз ще се спра от части. Няма да ви обяснявам всичко. Да не мислите, че всичките тайни ще ви разкрия. В тази си беседа аз ще ви дам само по едно бомбонче и ще ви кажа, като дойдете втори път, ще ви дам по още едно бомбонче. Вие като излезете от тук, ще кажете, защо не ни даде по още едно бомбонче? Много пинтия е този човек. Обещава, дава по една хапчица хляб, покаже хляба, скрие го и каже, стига толкова, като че ли от сърцето му ще се откъсне. Свещеният хляб всякога се дава на много малки трошици. Небето няма такива големи фурни, както тук. Печенето на хляб там не е тъй, както тук. Там не се печат такива големи самуни. Някой казва, дайте един голям самун. Небето не знае такива методи, да пече големи самуни. Аз като взема някой път вашите самуни, че се чудя как да ги дигна. В небето в едно малко пилюче има толкова голяма сила. Стига да знаеш как да го използваш. Който знае, ще го използва. Па който не знае, той ще носи големия товар. Често, като минавам покрай някое село, гледам, някои големи свини носят на врата си такива големи триъгълници, обърнати надолу. Има и адепти, които носят такива триъгълници. Българите, като знаят, че тяхната свиня е много немирна, за да не минава през чуждия плед, окачват и един такъв триъгълник. И тя отиде до плита, види, че не може да мине, върне се назад. Не може. Закон за равновесие е този триъгълник. Българинът казва на свинята: Ще учиш този триъгълник? Той е закон на равновесие, послушание към Бога. И свинята, като дойде до плета, погледне насам, нататък, върне се назад, казва: Има нещо на врата ми? И сега, от невидимия свят, Господ е турил на хората такива триъгълници. Аз ги срещам все с такива триъгълници по врата. Ние се смеем на тия свини. Казваме, свиня е това. Е хубаво. Ако един държавник идва да подобри положението на един народ, ако идва да създаде такива закони, които да подобрят положението му, а създаде цяла анархия, право ли е това? Ако онзи български генерал е дошъл да помогне на народа си, а обяви война, че претърпи някое пораженията, пардесютата на всички останат в хоризонтално положение, не трябва ли да търси вината в себе си? Или като пилата ще си измие ръцете и ще каже: Грехът е пак ваш. Не е така. Ако генералът иска да воюва, трябва да знае защо. Ако държавникът тури един закон, трябва да знае защо. Ако свещеникът служи, трябва да знае защо. Ако учителят преподава, трябва да знае защо. Ако майката ражда, трябва да знае защо. Навсякъде има едно криво разбиране. На младата мома никога не трябва да й представяте кривата страна на живота. Вие казвате, ти като се ожени ще живееш добре. Момъкът е богат, от знатен народ е образоване, ще те гледа като писано яйце. И тя казва, а, те ли? Решава да се жени. Една българска сватба, това е знамение на времето. Дойдат сватове, девери, кумове, това е цяла седмица. И момата казва, намерих смисъла в живота. Дойде свещеникът, благослови ги, казва, живейте като Аврама и Якова, да, но не излиза като Аврама и Якова. И после казват, че момъкът е виноват. Ама не е само той виноват. Нима тази парцеливата мома живееше по-добре? Ами че тя и майка си не слушаше. Като че не я знае колко пъти хвърляше паничката на майка си. Вземи, мама. Хм. Не иска да вземе. А сега казват, горката мома, момъкът я направи нещастна. Не е всичката вина в него. Да, има вина в него. Той не трябва да бъде груб. Той трябва да бъде справедлив и благороден. Да, но тя не трябва ли да бъде? И тя трябва да бъде благородна. От мъжа едно, от жената друго се изисква. Законът на любовта трябва да се приложи. Павел казва кои са плодовете на духа. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост милосърдие, вяра, кротост и въздържание. Мирът е едно вътрешно затишие. Радостта това е цъфтене. Благостта това е вътрешен аромат, той, което се съдържа вътре в самия живот, самото съзнание. Самото съзнание вътре трябва да има известна благост, т.е. в съзнанието вътре трябва да има известна мекота милосърдието, това е приложение. Значи тази благост трябва да има отвън един метод за приложение. Втората фаза, това е вярата. Павел се спира върху вярата. Вярата е качество на ума. В нея трябва да се прилагат умствените добродетели. След той идват кротост и въздържание. На какво може да уподобим кротостта и въздържанието? Кроткият човек е силният човек, а въздържаният човек е богатият човек. Въздържан човек е само този, който има богатство в себе си. Той задържа и богатство. Тия са плодовете на духа. Те са сили, които действат вътре в нашето съзнание. Само когато намерим отношението между любовта, мира, благостта, кротостта, въздържанието, вярата и милосърдието, тогава ще разберем какво нещо е духът. Забележете, че тия сили във всеки човек не се явяват по един и същи ред. Това зависи от степента на човешкото съзнание. Всеки човек иска да има топлина. И действително, топлината е един хубав признак. Но ако при тази топлина се усилва горенето, вече се явява едно болезнено състояние. Когато веществата горят и не изгарят правилно, енергиите не се превръщат напълно, остава един малък излишък, явява се едно болезнено състояние, а болезненото състояние всякога се отразява върху главата. Щом главата ви е топла, имате едно болезнено състояние. В главата на човека не трябва да има топлина, трябва да има хладина. Тоест, в главата трябва да има светлина, а в стомаха топлина. Такъв е законът. Измени ли се той нещо, т.е. в главата да има топлина, а в стомаха светлина, ние обръщаме света с главата надолу. За пример, как турят майките светлината в стомаха на детето си? Детето е здраво, майката вземе бомбончета, казва, вземи мама. Бомбончето е светлина. Мислят, че като турят той бомбонче в стомаха, ще придадат нещо на детето. Не. Само ще го развалят. Майката казва, хайде мама, още едно турят още едно бомбонче в стомаха му. Най-после се явява коремо боли. Викат лекари. Майката казва, не знае какво му стана. Майката от голяма любов туря светлината в стомаха, топлината в главата и после не знае какво му стана. И лекарят, като не знае какво му е, предписва рециново масло. Защо предписва рециново масло? Като говорят някои за рециновото масло, те разбират друго нещо. Рециновото масло подразбира, че на този живот липсва нещо. Като влезе рециновото масло в организма, то най-напред изхвърля всички нечистоти. Маслото показва, че нищо нечисто в живота не трябва да остане. Всичко да се изхвърли навън. Стомахът ви трябва да се освободи. И сега ред физиолози спорят колко часа трябва да се мине, докато се смели храната, какъв трябва да бъде процесът на храносмилането и така нататък. Не, хубави храни са тези, които най-лесно се смилат и от които храни остават по възможности най-малките излишъци. Излишъкът всякога представлява едно уседяло състояние. Човек, който се движи, не може да има излишъци. Онези хора, които почват да почиват повече отколкото трябва, те затластяват. Що е затластяването? Затластяването е ненужно богатство. Този си оставил в банката своите вносове. Втори, трети, четвърти. Всички тия си оставили ред книжа в складовете. От всички тия складове ние трябва да се освободим. И тъй, първото нещо в света. Любовта трябва да се разбере като един закон в нейното приложение, да се приложи в нашия индивидуален живот. Любовта има ли приложение в търговския живот? Има. В семейния живот има ли? Има. Във войската има ли? Има. Навсякъде има приложение и трябва да се приложи. Тя има разни приложения. Тя трябва навсякъде в света да носи благото. Защо отиват да се бият хората? За да се даде свобода. Защо пишат за свобода? Следователно в основата си всеки има за цел да направи окръжаващите си свободни. Но трябва да бъдем умни, да знаем как да приложим тази свобода. Ако свободата действително е постигната по един разумен начин, тя съдържа едно качество в себе си. Носи радост. За пример, този, който като развързва въжето, за да ме освободи, ми осъкати ръцете. Той неправилно ме освободил и аз няма да съм радостен. Но ако ме освободи правилно, първото нещо, което ще стане, то е, че ще почувствам радост за свободата, която ми е дадена. Следователно, радостта всякога проистича от факта, че сме свободни. Защото като видим онзи, който ни люби, сърцето ни почва да трепти. Знаем, че той ни носи свобода, т.е. радост носи. А радостта, мирът, означават, че всички от тези препятствия, които разбъркват живота ни, ще се премахнат. Сега, някои казват тъй, аз нямам мир в живота си. Нямаш мир, понеже не си добил любовта. Любовта трябва да се получи в нейната същина. Не, че вие нямате тази любов, имате я, но в тази любов има нещо примесено и трябва да я пречистите. Вие обичате само вашите деца, вашата жена, но и тях обичате при известни условия. Много мъже обичат жена си, но до кога? Докато е млада, докато е красива. Щом почне да остарява, щом почне да боледува, охладняват към нея. Щом почнат да виждат красиви жени отвън, сърцето им почва да охладнява. Питам тогава, това е любов ли? Любовта не седи във външните форми. Любовта, това е обръщане на една разумна душа към Бога. Питам тогава, що е религия? Религията това е втората фаза на живота – обръщане на душата. Много хора влизат в религиозния живот, тъй както в светския живот. В религиозния живот никакви светски отношения няма, никакви материални сделки не трябва да има. Когато аз отида на едно място, не разбирам, че трябва да ме посрещнат светски, не разбирам, че трябва да ме нагостят хубаво, да ми дадат хубави дрехи и легло. Това е най-малкото, което може да ми се даде. Онзи, който ме обича, той ще ми даде и повече. Нима аз като дам на онзи хотел джия 50-60 лева. Та няма да ми даде една хубава отоплена стая с чисто легло и орган. Ще ми даде такава. Но за какво? Заради парите. Ами че онази жена, която мъжът и глади и милва, за какво прави това? Заради парите. Хората казват, че се обичат, но за какво? Все за някакъв интерес. Някой казва, аз обичам жена си. Но защо? Защото е здрава и хубава. Нека да полежи 7 години, че да раздадеш всичкото си имане заради нея и пак да ти е приятно да не ти умръзне, тогава ще те видим. А тъй, той скоро се отечава от нея и казва, Нека умре тя, че да си взема някоя по-млада. Не е любов това. И при това положение всички вие минавате за културни, някои казват новата култура. Новата култура е старата култура. Новите разбирания са старите разбирания. Сега Гледам шопите тук, в Софийско. Отвън е европеец, а отвътре е шоп. Културен отвън, а отвътре е – стария живот. Ние минаваме за християни отвън, а отвътре водим стария езически живот. Това е днешното християнство. И казват – кажи ни истината. Хубаво. Аз искам да ви кажа истината. Аз като говоря истината, засягам и себе си, разбирате ли? Работници излизат една вечер от трудницата и всички са очернили, но никой от тях не вижда това. Между тях има и жени. Минава някой от работниците, другите му казват, ти трябва да си много красив. Ама и ти трябва да си много красив. Всички са работили в родницата тъмно е вън, не се вижда. Един от тях дразва кибрит, виждат, че всички са черни, не са красиви. Те трябва да се върнат дома си, да се очистят, да се облекат, че тогава, като излязат на светлината, ще бъдат красиви. Ние, съвременните хора, излизаме от тази родница, от този свят. Не е злото, че сме дошли на земята и сме почернели. Не е злото в тази чернота, тя не е отвътре, навън излиза тя. И когато някой каже, в грях ме зачена майка ми, грехът не е отвътре. Но майка ми, като работеше в рудницата, беше очернена. Та и мене отвънка очерни. Това почерняване е само външно. аз по същество в душата си искам да любя Господа. И ако по същество се изменя, това ще бъде само кога? Когато изопъча любовта. А това нещо се отнася до възпитанието. Някой казва, умен трябва да бъдеш. В какво седи разумността на човека? Разумността седи в това. Към всеки човек ти трябва да бъдеш много внимателен. Спрямо неговите мисли, спрямо неговите чувства, спрямо неговите желания. Аз не говоря за онези неестествени желания. Аз говоря за онези красиви, хубави чувства от човека. Някой си посял едно дравче, няма да му го усъкатиш. Някой си направил една хубава къща, нищо лошо няма да говориш заради него. Сега ще оставя външния свят. Ще говоря за онези, които са вътре. Аз говоря за вас, а не за онези, които са на небето. Те са научили закона. Някои от вас ще отидат на небето. Ще станат граждани на онзи красивия свят на любовта. Като говоря за небето, спомням си един свещеник ми казваше да беше наредил Господ друг начин за отиване на небето, не чрез смъртта, защото ще има скърцане с зъби. Обръща се към себе си и казва Е, попе, попе, ти опяваше хората, но и тебе ще опеят един ден. Ти сега ги пращаш на онзи свят, но и тебе ще те пратят един ден. И тогава за успокоение хората казват Ще ни упокои Господ, ще дойде мир. Да, но онзи мир, който любовта носи, той е оталожване. Мирът е едно от великите качества на любовта. И тогава, като имаме пълна вяра на онзи, който ни обича, напълно се осланяме нему и можем тихо и спокойно да легнем да спим, както Христос заспа. Христос заспа един път в лодката, като мислеше, че учениците му са силни и ще го пазят. Но щом заспа, лодката се развълнува и учениците му казаха, Учителю, стани, лодката се развълнува, тази работа е опасна. Стана Христос, подухна времето и всичко отихна. И казват, Христос окрути времето. Окрути времето. Но не можа да окрути онези римски войници, онези свещенослужители. И знаете ли защо не можа да ги окрути? Защото времето, през което живеше Христос, беше такова. Тогава не познаха Христа. Аз често употребявам думата извън времето. Когато казвам това, то значи, че живеем извън времето. Времето не хроникира нашите дела. Знаете ли защо не ги хроникира? Хроникират се само умни работи. Еди кой си поет какво написал? Еди кой си философ какво казал? Ами глупавите работи хроникират ли се? Не. Те остават извън времето. Следователно хората живеят свободно. Защо? Защото времето Природата не хроникира техните дела. Тя казва: Това са още малки деца, деца на каприциите. Само тук-там има неща, които могат да се хроникират. Даже и съвременните хора, като казват много неща, всичко това не се хроникира. Някои казват: Е, любовта ние сме я слушали. Любовта не може да се слуша. Тя се предава само чрез контакт, когато две души се доближат. Знаете ли какво значи доближаване на душите? Когато любовта се добре, образува се една вътрешна топлина, а тази топлина дава свободния живот. Когато се допрат тия два живота, образува се светлина. И следователно, животът има две посоки. Едната посока към центъра на земята, а другата към слънцето нагоре. Тоест едната посока към вас. Най-първо ние обичаме себе си. А после искаме да обичаме и другите. Ще ви приведа един пример за тази борба, която съществува между хората, която е съществувала и преди хиляди години. Един от древните царе, Рама Северан, адепт на Великото бяло братство, и Алима Белима, също цар, управлявали своите царства, но били с противоположни разбирания. Рама представлявал закона на любовта. Той издал заповед, според която спрямо всички хора да се отнасят по закона на любовта и никакво насилие не трябва да се прави. Цар Алима поддържал сегашното учение. Картечен огън, бесилки, ножове. Той казвал, че всичко неприятелско трябва да се прекара под нож. Навсякъде трябва да се внуши страх и трепет. Само така неприятелят ще трепери от него всички съседни народи, всички градове и селища, дето минавал Алима, всичко било изгоряно. Всички жители забягнали по гори и планини. Когато минавали пътници, питали, защо тези села и градове са изгорени? Казвали, Алима тук царува, неговият закон е свещен и които не се подчиняват, пострадват. Пращали пратеници до цар Рама с молба да им помогне. Той, като живял по закона на любовта, пращал свои хора, които в едно кратко време всичко възстановявали. Селищата, градовете отново заживявали и хората заживявали вече по закона на свободата. Ние виждаме тези два закона и в съвременния живот. Там, дето се явяват разумни държавници в една държава, като в Англия, в Америка, историята ги отбелязва. Те дават насока към нова култура. Обаче, явяват се и хора с противоположни възгледи. И то не само в държавата, но и в науката, и в религията. Това съществува в домовете и навсякъде. Мъж и жена могат да се разделят само заради своите убеждения. Между брати и сестри съществуват пак същите противоположни възгледи в убежденията. Не всички хора имат едни и същи възгледи. Сега, вие, съвременните хора, искате да живеете по братски, но не знаете как да живеете. Вие със своето незнание може да разрушите най-хубавото нещо. Ако вие се държите за по-дълго време ръката на една съвременна млада жена, може да развалите най-хубавото и настроение. Ако задържите една минута ръката й, тя веднага ще си състави добро понятие за вас. Питам, защо трябва да задържите за по-дълго време ръката й? Ще кажете, от обич, хубаво. Защо на старата баба не искате да задържите за по-дълго време ръката й, а бързате? Не, това не е философия. Когато аз задържам ръката на една млада жена, това е користолюбие. Когато ме хване един апаш, един разбойник и каже, горе ръцете, защо прави това? Бръква в джоба ми, за да ме обере. Като ме обере, пущаме. Колко пъти дълго ме задържа, за да вземе всичкото ми съдържание. Щом вземе всичкото ми съдържание, казва, свободен си сега. Следователно, питат ме някои млади моми, до кога ще ни обичат? Докато ви вземат всичкото съдържание. До кога ще ме търпят в обществото? Докато вземат всичките ти пари, всичкото ти съдържание. Или казано на съвременен език, ще те търпят, докато те изтискат като лимон и ще те изхвърлят навън. Това не е култура. Това не е човечество. Радост, мир, дълготърпение. За да се реализира каквато и да е любов, човек трябва да бъде дълго търпелив. Любовта трябва да изтърпи всички мъчноти, които се зараждат вътре в нашето съзнание. Не е тъй лесно. Ние завъждаме приятели и тези приятели ни оставят, а разваля се и приятелство. Първото нещо е да задържим любовта си за по-дълго време. Сега, аз бих ви задал един въпрос, на който и ще ви отговоря. Този, когато обичаш, колко време трябва да го гледаш в очите? Този, когато обичаш, колко време трябва да го държиш за ръцете? И този, когато обичаш, колко време трябва да го държиш в прегръдките си? Ние казваме, дълго време? Не, не трябва дълго време. Майката, колко време носи детето си на ръце? Колко години? Някои казват, ама аз изгубих любовта си. Жената се оплаква на мъжа си. Едно време, докато бях млада, ти ме обикаляше, целуваше ме, а сега не ме поглеждаш. Ами че така и детето може да каже. Едно време, майка ми ме държеше на ръцете си, а сега ме остави на краката си да ходя. Ами че кое е естественото положение? Жената да благодари, че не я целува вече мъжът И мъжът да благодари, че не го целува вече жена му. Ами че ако те целува, още той е паш. Щом те целува, ти ще дадеш нещо. Той те целуне, каже, миличка, ти ще идеш при баща си, той е богат. Ще му кажеш, че велик ден идва. Нека си развържа кисията. Колко си хубава, гълъбче. И гълъбчето отива при баща си, целува го. Татко! И тя иска нещо. Бащата казва, колко е добра дъщеря ми. Питам сега, това е любов ли? Ние сами себе си лъжим. Често аз разглеждам човешкия живот. Срещам понякога мъж и жена се целуват на улицата. Казвам, защо се целуват? При баща или я праща? Той иска нещо от нея. Когато видя, че тази целувка е чиста, мене ми е приятно и казвам, ето двама души, които могат да живеят по Бога. А като погледна други, казвам, далеч са още те. А плодовете на духа са любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост и въздържание. Това са плодовете на този Божествен Дух, който идва сега в света. Казвам, една нова фаза настава сега в целия космос. Нашата Вселена е достигнала на половина своя път на развитие. Следователно, ние ще имаме един обратен процес на развитие. До сега цялото човечество, не само тук на Земята, но във всички светове, които съществуват вън и вътре във Вселената, всички минават в една нова фаза. Не само на Земята, но в целия космос става едно преобразование, макар че всички не са на една степен на развитие. Всички същества са дошли на половина в своето развитие. Новата вълна, която идва, няма да ви остави на старото място. И ако вие не възприемете новото учение, това ще настане такава голяма скръп, която ще произведе у вас цял ад. Адът не е нищо друго, освен въздействието на тази Божествена вълна. За в бъдеще тия страдания ще се увеличат и ще знаете, че колкото страданията ви са по-големи, толкова е по-голямо вашето съпротивление. А дали е съзнателно или несъзнателно, то е друг въпрос. Ще знаете, че сте в противодействие на тази вълна. Затова ще се хармонизирате и ще кажете аз трябва да бъда в съгласие с великата съзнателна любов, с Божествения дух и ще действам тъй разумно, както той действува. Искам да се осветлите върху действието на духа. Някои казват, духът ми казва това, духът ми казва това. Когато духът говори, има няколко начина, по които той се изразява. Този дух може да ти говори чрез един твой приятел, когато ти обичаш. Той може да е на половин метър разстояние от пред очите ти. Разумният човек на разумен говори. После някой ще ти говори близо до ухото, ще ти каже Господине, нещо тайно ще ти кажа, голям секрет. Това са външни начини. После има и други начини. Някой казва, че някъде под сърцето, под лъжичката нещо му заговаря или нещо на главата му заговаря. На всички все им говори нещо, но резултатите на той говорене не са едни и същи. Когато божественото начало у нас започне да говори, лицето добива една нежност, една малка светлинка в очите се, чете една разумност, погледът е устойчив и такъв човек е готов в дадения случай на всички услуги. Каквото му поискаш, той казва, удоволствие ми е да ви услужа. Пак заповядайте, пак елате при мене. Ако вие ми платите за труда, ще ми причините голяма неприятност. Имате някаква нужда. Той ще се подпише заради вас. А ние сега при тези насилия, при тези изнудвания минаваме за честни, за разумни хора. Не искам да ви подложа на изкушение, но казвам, разумният закон може да се приложи само от разумните хора. И следователно, ние трябва първо да проповядваме разумния живот. Така като влезе разумния живот в нас, по-разумно ще постъпваме. Аз казвам, всяка една ваша постъпка, всеки един ваш поглед, всяка една ваша обхода трябва да се изтълкуват правилно. Преди години аз пътувах за Търново и в трена до мене седи един господин, наметнат с пелерина. Друг един господин седи от лявата му страна. Той се обръща към него. Господине, не виждате ли, ръката ме боли, не се доближавайте до мене. Колко трябва да бъдем внимателни. Ако този господин не иска да се доближавам до неговата ръка, аз трябва да зная защо. Трябва да разтълкувам правилно. Защо той се е наметнал с пелерина? Неговата ръка не е здрава, затова той се е наметнал. Ако някой човек не иска да ми услужи, то е защото има едно болезнено състояние в него. Ако не ме люби, също. Това са все негативни състояния. Първото нещо за онези, които тръгват за божествения път, е да приложат великия закон на любовта. Приложат ли го, те ще бъдат свободни и техните ближни също ще бъдат свободни. Учените хора трябва да пратят тази мисъл по целия свят. Светът само тъй ще се освободи. Ние трябва да бъдем носители на тази свобода. Ако вие проектирате една силна мисъл за свобода, към когото идея, Някое нежно сърце ще възприеме тази мисъл и ще помогне където трябва. Сега ще кажете, ама какво от това, че съм пожелал и изпратил една мисъл? Желанията и мислите са, които създават съвременния свят. Те са, които ще донесат свободата. Ако почнем да говорим за любовта, любовта ще дойде. Ако почнем да говорим за свободата, свободата ще дойде. А ние хората казваме, че не му е дошло още времето. Хората казват, война ще дойде, убийства ще дойдат и всичкото идва тъй, както мислят. Ние ще бъдем на противното мнение. Ще направим един опит, ще призовем този живия Господ, който идва сега в света. Ще направим един велик опит, да видим може ли светът да се поправи с любов или не. Може. Някои ще ни кажат, че тази любов е неразумна. Разумна е любовта. Ако някой каже, че любовта е неразумна, той не разбира думата любов. Най-разумното нещо в света е любовта. Всички от тези наши изкълчени чувства, които имаме, това са останки на насилие от културите на миналите векове. И тъй, първото нещо. Ние се нуждаем от жени на своето място. Понеже жените са магнетичният елемент, те трябва да застъпят своето място. Те не трябва да бъдат мъже. После, ние се нуждаем от млади хора. Но не само млади хора по форма, защото аз срещам много млади хора, които преждевременно са устарели. Млади, разбирам такива, у които блика живот. Млад човек наричам този, на когото въжетата са развързани. Старият човек е завързан. Младите хора са носители на новото учение. Старите им казват тъй, вие сега сте млади, но един ден ще остареете като нас. Не, ако вие остареете като старите, не ви трябва да носите новата култура. Първото нещо, трябва да турим в ума си мисълта, че няма да остареем нищо повече. Ами казват, че човешкото лице се сбръчквало. Той, че моето лице се сбръчква, това не съм аз. Ако моята дреха остарее, това не съм аз. Ако моите чепички остареят, това не съм аз. Аз съм нещо повече от своята дреха. Аз съм нещо повече от своите чепички. Аз съм нещо повече от своето лице а съм онази възвишена, благородна мисъл, която никой с никакъв клин не може от мене да изхвърли. Едно от най-отвратителните качества, което имаме, то е докачението. Докачил се някой, обидил се. Да, ти можеш да се обидиш, но само за нарушението на един божествен принцип. Ако аз обидя някого, веднага отивам да поправя тази грешка, която служи за обида. Минавам някоя вечер по улицата и гледам, някой изкопава една дупка, която прави лошо впечатление. Пък и пакост може да причини. Аз не търся виновника, но взимам някоя вечер една копания и поправям дупката. Втори път няма да ми прави лошо впечатление. Сега, аз ви говоря върху този велик божествен дух. Но в умовете на всинца може да седи още мисълта. Какво мисли Господ заради нас? Как ще завършим нашия живот? Кой ще ни гледа на стари години? Ами деца имаме и така нататък. Оставете светът да мисли за тия работи. Светът е измислил отлични работи. Ние трябва да му благодарим. Той е построил къщи, уредил е войска, турил е стражи, всичко е турил в порядък. А ние ще кажем, тези стражи да ги няма по пътя. Не, нека си седят тези стражи по пътя. Защо аз като мина по пътя да не кажа на един стражар, братко, ти извършваш една почтенна работа, ще бъдеш нежен и внимателен към окръжаващите те. Някои казват, как ще може да разрешим въпроса за мира? В какво седи нашият мир? Ние трябва да бъдем силни. Аз съм силен човек. Минавам. Двама души се карат. Казвам, чакайте, приятели, какво има? Този има да ми дава хиляда лева и не иска да ми даде лихвите. Взема, че го наложа. Чакай, ти не можеш да ме налагаш, то не е твоя работа. Тъй ли? Хвана го за краката, дигна го във въздуха, обърна го с главата надолу, казва му. Ти ще ме слушаш ли? Ако е засили, знаеш ли какво мога да направя с тебе? Колко ти дължи той? Толкова. Изваждам кисията, давам му парите. На, няма да изнасилваш брата си. А зага ние казваме, слаби сме. Не, Силни хора трябва да управляват света. Кога можем да бъдем силни? Само любовта може да ни направи силни. Без любов не можем да бъдем силни. Страхливите хора са хора без любов. Глупавите хора са хора без любов. Жестоките хора са хора без любов. Престъпните хора са хора без любов. И тогава ще ни говорят за любов към народа. Нека обичат те своя народ. Аз ги похвалявам. Всички народи, които и да са. Всеки от тях си има своето предназначение. Всички държавници, каквито и да са те, нека застанат на своето място. Понеже те са най-умните, нека дадат един пример на света. Сега, ще дадат ли те един пример или не, то е друг въпрос. Но той пише горе. Ние виждаме и знаем, че има силни хора на земята, които скоро ще се изявят. Като говорят, е, някои казват, да не са някои комунисти, да не са някои анархисти, не, не, комунистите, анархистите, това са хората на света. А тия, които ще се изявят, те разбират великите закони на природата. Те са хора светещи. Тогава ще разберете какво нещо е човек. Като го погледнеш, ще разбереш, че пред себе си имаш един благороден човек, на когото можеш да разчиташ. Те ще бъдат въоръжени отгоре до долу. Ще кажете, а, въоръжени. Да, но съвсем друго яче ще бъдат те въоръжени. Няма да бъдат скобори, но ако речеш да се противиш, той ще простре ръката си и ти ще се намериш на земята, долу. После пак ще те дигне. Е като простре три пъти така ръката си, всичките твои идеи, всичките твои криви разбирани от 8000 години ще изчезнат. Няма да можеш да им се противопоставиш и ще кажеш Господи, от сега нататък ще ти служа. Няма да ти се противя. Кажеш ли, че ще се противиш, на гърба си ще се намериш. Тия, които идват сега, ще възстановят всички европейски народи, ще турят навсякъде ред и порядък. Те работят сега отвътре, те работят в България, навсякъде работят. Ще кажете, а, работят те. Да, работят. Един ден аз ще повикам един от тези братя, но когато не го очаквате, и знаете ли какво ще стане, когато го видите? Този салон ще трябва да бъде по-широк. Защото ще се намерите всеки с лицето си на земята. Чистота се изисква. Чистота на човешката душа. Аз искам най-възвишеното, най-благородното във вашата душа, което от хиляди години се крие, сега да се покаже. Сега му е времето. Сега или никога. Това, един век, хиляда години, милиони години, те могат да се съберат в една минута. Времето може да се съкрати. Може и да се продължи? Този въпрос е философски. Сега е време да вложите това в душите си и всички да възприемете любовта. Тоест, да влезете в нея и да заживеете в контакт с този Божествен Дух. Той сега иска да се прояви. Този Дух иде, скоро ще се прояви. Той е в първия лъч. Ако вие се подигнете във вашето съзнание, вие ще видите Неговия лъч от изток и ще кажете: Сега разбирам какво велико предназначение. Има човешкия живот. Сега разбирам какво нещо е човешката душа. Сега разбирам какво нещо е Бог. Тогава земята ще отвори своите богатства и ние няма да орем, както сега. Без да орем, тя ще дава плодове. Тогава няма да има нужда да ядем тъй много, както сега. Вашите кухни съвсем ще се преустроят и вие ще кажете, благословен е Господ, който ни е дал такива синове и дъщери. Благословен е Господ, който ни е дал такива приятели. Навсякъде те ще бъде. Всички ще се благославят. Навсякъде хората ще се познават. Той, което иде, ще бъде. Някои казват, я бъде, я не. Ще бъде. Когато казвам, че Христос иде, Той е най-великото, което може да дойде в света. Бог ще се открие в своята красота, в своето разнообразие. Ще обърше всяка сълза от човешките очи. Ще премахне всички тъги и скърби. Ще направи всички хора да живеят един чист и почтен живот. Да бъдат всички свободни граждани на земята. И крави, и волове, и мухи, всички ще скачат и ще се радват. Кравата като я срещнеш, ще ти се усмихне и ще те пооближе малко. Всички ще бъдат весели и радостни, не само хората. А сега някои казват, че Христос умрял заради нас не. Христос иде. Иде не за прощение на греховете. Христос иде да донесе новия живот за възкресение на всички унези, които го очакват. Плодовете на духа са любов, радост, мир, дълготърпение, благост, вяра. Кротост и воздержание.